Колко от вас имате такива газови печки? Ето тази, която я ползвам в гаража, вече мирише ужасно. Даже не се седи до нея. Направо те замайва. Как се поправят? Когато изкараш тези керамични пити, трябва да се изкарат, може на място, обаче аз искам да ги поправя от тази страна. Какво става при тях? Защо мирише? Чакай бе, майсторе. Между тия пити става дупки. Те горят. Майсторе! Изчакай малко, Тия пити се пукат и пропускат газ. Той газ не гори правилно и мирише на отрова. Това са джузици тук, добре и тях да ги чистите. Как се поправят? Със специално керамично лепило, мисля, че се казва. Това е вид като нещо от сорта на цимент, който издържа на 1000 градуса. Това нещо се чисти до изцяло. До мамарина се чисти. Тук също. Това също мога да го изчистите, ако по краищата при вас е много зле. При мен е зле. И се лепи на ново. 24 часа го оставите да съхнете и тогава се пали. Аз използвам ето такъв нож, мога да използвате. И минавате те, докато са изчисти, внимавайте с тези дупки, после с прахосмукачка всичко да се измучва тук. И те колко по-добре ги чисти, толкова по-добре ще влезе новото лепило. И от тук изпускат газ. Например, тази страна ми изглеждаше по-добре, обаче от тази страна изглеждаше доста зле, като махнем тия линии, деца ми направил аз. Но изглеждаше много зле. Тук се слага лепило. И по принцип и нова да купите. Значи исках да сменя питите, но идват по-отделно, така че пак трябва да им сложа лепило. Зато и как по-добре се направя моята. Защото и нова видях. Видях и нова да закупя на същата работа, просто лепилото е заменено. Моите пити всички се счупиха, за съжаление. Надявам се той да не пречи, ама ще ги залепя и надявам се всичко да е окей. Предлагам ви да залепите всичко тук тъй. Отвънка също и после минавате и няма да цапате. Много е важно да ни затувате тези дупки. Ето така залепихме навсякъде. Даже ако са щупени, както при моя случай се щупиха на две, Тиксото помага да стегне лепилото покрай тях, тъй като са пътни, ще стане пътно тук. Тиксото помага да ги задържа заедно. А сега ще ви покажа как ще стане с лепилото. Натискайте, че да мога да влезе в фугата добре. Ето така. Да мога да влезе да проникне добре. Ето и сложихме лепилото тук, и тиксото. Да мога да ни цапаме. Тук също се натиска и те нагоре, да мога да фани. Тук те нагоре и те се натиска също, да мога да фани. Страни също, нагоре, надолу. Нагоре, надолу. На всичките страни. Дойде време да проверим. Първо включване. Малка проверка. Тук малко вода със сапун. Само да тръгне тази вода със сапун. Спуска от някъде. Няма течове. Добре, дай сега да видим какво направих. Така. Тръгна. Замири се на газ, ама той преди докато запаля мирише на газ. Проверката ще стане след 2 минути. Защото точно тогава почваше, пускаме на 3, точно тогава почваше да мирише най-добре. След 2 минути. Ай, ще се видим след малко. Ами, почнаха да стават червени от тази страна. Той явно се бави малко, ама до сега трябваше да почне да мирише яко. Надявам се
да ви помогнало и дайте по един лайк.